Здравейте! От доста време не съм снимала клипче, насъбрала само малко изхабени продукти, така че реших да ги заснема, за да мога да ги изхвърля. Няма да има някакъв ред, просто започвам от някъде и така. Изхвърлям една четка, сменям ги доста често за коса, като си взимам от най-евтините. Изхабих една флорална вода на Altea Organics с лайка беше, като сложих вътре малко хума накрая и тя се, как да кажа, задръсти помпичката и не можах да я доизползвам, но не ми хареса, не бих си я купила отново. Изхабих още една гел база на Essence. Знаете колко много ги харесвам в комбинация с топлакатим, са просто страхотни. Алверде едно балсамче за устни с череша, може би беше. Много ми хареса. Определено имаше и лек цвят. Бих си го купила отново, ако го видя в DM. На Forest Pharmacy един измиващ гел. Намерих го в Elitis, но не ми е на удобно място. Иначе гелчето много ми хареса. Бих си го купила отново. Маха и грим. И определено има ефект от към черни точки и пъпки, така че бих си го купила отново. Ето и един топ-лак. Съжалявам. Ето и един топ-лак от Essence. Както ви казах, много го харесвам. Доста бързо се сгъстяват, но това не беше жилет, беше Wilkinson, мисля. Самобръсначките. Тук са с сапунче. Доста бързо се изхабя сапунче, но като цяло са доста добри. Много ми харесват и съм си взела нови ножчета. Jaya Sensitive. Един измиващ гел за тяло и лице. Много ми хареса, използвал го за тялото. Много нежен, такава лека текстура, приятна, почиства и грим, на който аз държам. От марката на Lidl, Sien, мисля, че се произнасяше, Professional, един заздравяващ шампуан с какво беше, мисля, че с кератин. Нищо впечатляващо, даже може би всъщност за суха коса би бил добър, но моята коса е мазна и не я измиваше както трябва. Имам и балсама, но не знам къде е. Може и да не... Ето го всъщност. Ето го и балсама. Той не беше лош, използвал го само на краищата на косата си, но не бих си ги купила отново. Така нататък. Един дезодорант, много стар, не знам откъде се е взел дори. Много приятно миришеше, но аз не съм фенка на такъв тип продукти. Сиси крема на Билтен, който е в... Те мисля, че са два цвята. Този е по-тъмния. Много го харесвам. Знаете, казвала съм и друг път, че го смесвам с фондиотена на Римел, който е доста тежък и така постигам едно ежедневно нормално покритие. Един сух шампуан на Балея за кистенява коса. Честно казвам, не ми хареса. Не даваше този малко по-чист ефект на косата ми, който очаквам от такъв тип продукти. Останаха не козметичните неща, освен кърпичките на... Тези са от Kaufland. Много ми харесаха, бих си ги купила отново. Доста добре почистваха. Не лице, ами правилно някакви замърсени повърхности. Smile, тези ги взех от Ivis на много добра цена. Бих си ги купила отново. Упаковката е много удобна. Имат и всякакви разфасовки като бройки. Това са овесни ядки, които си ги взимах от магазина на Sweet Plus, който е нещо като склад. Голям магазин, доста зареден вътре. Доста ми харесаха, така че ако харесвате такова нещо и имате такъв магазин наблизо, може да ги пробвате. Един чай на DM. Сега точно с какво беше, не знам, но не ми хареса. Ето тук пише. Успокояваш билков чай с маточина, ройбос и страстниче. Не ми хареса, не бих си го купила отново. Ахмат, жасмин
Също не ми хареса. Сякаш пият цветчета. Не е мой тип. Може на някой да му хареса, но на мен не. Ами, това беше всичко, което изхвърлям. Надявам се видеото да ви е харесало. Чао и до скоро!